плувни клубове. Ще го извърши члена на управителния съвет на Българска федерация плувни спортови, главен ръководител на състезанието Василий Заменидис. При момичетата на трето место е плувен клуб Смолен с 490 точки. На второ место с 730 точки Ирис Русе. Шампионки при момичетата Младост Пловдив 880 точки. Моля един представител от юношите на НСА Младост Плис. На трето место при юношите с 784 точки е плувен клуб Национална спортна академия София. На второ место с 874 точки Младост Пловдив. Шампиони при юношите Бриз Бургас 890 точки. Комплексно класиране за възрастта за групите на Българска федерация плувни спортове. На трето место е Бриз Бургас 1200 точки. На второ место Ирис Русе 1280 точки. Шампиони комплексни за възрастта Младост Пловдив 1754 точки. Още ни представите. Награждаване на най-добре представили се юноша и девойка. Материални награди от спонсора на първенството фирма Финис. При момичетата за най-добро постижение в дисциплината 800 метра свободен стил 9 минути 32 секунди 92 точки и 641 точки по скалата на Международната федерация Никол Кошеджийска, Младост Пловдив. При юношите за най-добро постижение в дисциплината 100 метра бътерфлай 1 минута 91 стотни и 547 точки по скалата на Международната федерация Кристиян Божилов, Национална спортна академия. С това държавният лично отборен шампионат на 50-метров басейн за 2010 година юноши и девойки младши възраст завърши. До нови срещи следващата седмица.